Днес ще направим много интересно видео, в което ще ви покажа един клок, който не съм го пипал повече от 7-8 месеца. И най-накрая разбрах как се реди клок. А именно от Chris Action. Тя направи наскоро, преди 3-4 седмици, туториал за клок. И горе-долу се научих да редя клок. Не съм го научил, сега ще се пробвам да го наредя за първи път някога. Така че, да. Така, първо трябва да се наредя така кръста. Наглите ги оставяме. Сега трябва да видим това. Добре, как ще стане? Трябва да го проверя. Добре. Добре, това го направихме. Окей. Те ще ги местим. Ето тук, добре. Добре. Добре, бе. Добре, както и да е. Сега ще се опитам без видео. Сега тия трябва да ги преместим, което означава, че трябва да дигнем това. Или това. Добре, трябва да видя. Това е проблем. Не, всъщност не е проблем, а не разбрах какво трябва да направя. А, не, ето го, бе. Добре, бе. Направихме кръста. Добре, направихме го от двете страни. А, да. Добре. Добре. Наредих ли го? Разместих кръста. Да, правилото за пинчето. От тук го наредихме, трябва сега да се върне. В средата как се въртеше. Добре. И сега тия двете към това.
Добре, сега кръста ни не е разместен. Добре, това е добре. Бе, сега го правя без туториал. Това ще се върти. Не. Добре. Правим така. След това правим така. Добре. И това почти го напаснах. И сега това го сваляме. По-точно трябва е това. Да го наместим така. Да го направим така. И да наредя клок! Let's go! Това било много лесно, бе. Наредих клок! Let's go! Let's go! Много добро обяснение. Много хубав туториал. Много хубав туториал. Let's go! Наредих клок! Let's go! Let's go, let's go, let's go. И вече клокът ми е нареден след толкова много време. То било много лесно, бе. What? Аз пак ще пробвам. Искам пак да пробвам. Yes, бе, наредих клок. Let's go, let's go. Добре. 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 Трябва нещо так. Не как пише.
Добре, просто трябва да направя същото, но от другата страна. Да, ето, добре. Правихме кръст. Така да, чакайте се. Тези трите са правилни, значи трябва да завъртим това към тази страна и тези към тая. Добре, бе! Или пък съм. One eternity later. Почти. И? A few minutes later. Дигаше ли се? What am I doing? Добре, наредих го. Да, просто малко се обърках. Но иначе, наистина, доста хора вече се заребиха по клок. И да, вече аз мога да го реда. От което съм много доволен. Сега извън кадър пак ще се пробвам да го редя. И да, това беше от видеото. Благодаря много на Chris Action за туториала, който е направила. И да. И да, научих се да редя още един пъзел.